Здравейте хора, добре дошли в новото ми видео. Отново с Цвети Гейминг. Днес ще гледаме Shadow Haze. Това ми е първото видео и малко се притеснявам, хора, се извинявате. А вие преди това може да натиснете един огромен лайк и да се абонирате за канала, защото се качвам още много яки видеа. Сега няма да започвам с гейминг, но само че малко по-натам. Тогава вече аз съм направил видеята. Сигурно след един месец някъде, не един месец, започвам с гейминг видеята. Сега само ще гледаме Shadow Haze и други, така че нека да започваме. Здравейте, аз съм Shadow и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това, искам и да благодаря на партньорите ми от WinBet за това, че ми предоставят моят промокод HEX в техният сайт, използвайки който вие при първоначален депозит получавате бонус до 100%, достигаш до 200 лева или евро, при вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново до 100. Бонусите важат, ако акаунтът ви е нов или не сте правили депозит до този момент. Вие не играете казино, ако сте под 18, а линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. А сега да видим какво ще открием днес в TikTok. Пробваш за първи път цигара. Така си е. Пича направо ще умре. Аз цигара не съм пробвал, но съм виждал хора, които пробват за първи път. И не знам след това как това нещо се превръща в тяхно ежедневие и им харесва. Като така са започнали. Гледай ги, жената ти изневерява с съседа в момента. Не мога най работа да си знае да не ходи по чуждите жени. Така... Поставя, гледай ги, жената ти изневерява. Пича Яско се отказа. Какво е това? Тази си изгражда вилица. Моля! This is what I wanted, okay? This is the pastels. And this is literally crying. Това е. Напри си едно нощче, една лъжица и си направил цял сервис. Когато пудам на бара кабел за MacBook. Кабел 40 лева ще фаля през прозореца. Не дира ме ръмжиш. Пускай кабел. Пусни ми кабела. Се не научи да изличи. Пусни ми. И жена му там се обажда. Пусни ми, аз кой се заради компютъра, бе. Тоби, вземи това. Моля се. Ама това не... Айде, Тоби, моля ти се. Моя кабел за лаптопа е, бе. Браво, Тоби, давай. Тоби, пусни. Давай. Тоби, не. Давай, Тоби. Браво. Леле. Не съм много дава, Тоби. Айде, гледай как ще кръсто за краката. Гледай го. Пусни ме. Аз не бих поспял да му барам устата. Пусни ми кабела. Това нещо като те захабе, после ще видиш. Пускай кабела. Снимам физиономета, гледай колко е досадно. Пусни кабел. Пусни го. Пусни ми кабела, ще изам. Няма, замина май. Той да го пусне, като гледам как го е стиснал. Пусни кабела, ще го грузя ухото. Пускай. Еми не успя. Минус един кабел. За щастие, моето куче, освен храна, друго не слага в устата си. Докато предното ми, ако не се лъжа, веднъж ми беше пригризало кабелът за интернета. Какво е това? What the fuck? Брато, какво ти се е случило? Поне зъбите са ти чисто бели. Пича нагъва нещо, обаче какво ли е, нямам представа. Майко мила. В охрана на дискотека. Мишок, аз казах ли следващия, бе? Ще седиш тук сега и ще чакаш. Какво ми се отваряш, бе? Отваряш ли се, бе? Мокло! Такива са охраните в българските дискотеки. На 12 сме. Танцуваш ли, бе? Кажи, бе. Заповядай, вика. Вътре? Не ме интересува. Ще седиш тук и ще чакаш. Дай лично. И мен веднъж Абсурд. нямаше да ме пуснат. Я си кажи егерето. Няма шанс, младенче. Тук що пише, че са зелени очи, моето момче? Следващи съм. Тос пък. А тия женски номера... Пак ти детайлите проверява. Колко пъти? Оп!
Опа, 20 лева, влизай! Момче, приятно. Мизерник. Личната ми карта. Не, тук в България охраните просто са се помислили за вторите собственици на дискотеката. Това с кой пускат по принцип хич не ме интересува, защото аз не съм ходил под 18 на дискотеки и не съм имал проблеми нито с охраните, нито вътре след това. Така че това си е техен проблем. Но единствената им задача е просто да се държат възпитано и да отговарят адекватно. Но те не го правят повечето. Не може, аз вече съм стигнал на входа след дългата опашка, която съм минал. Весело ми е и той пича да ми тръгва въпреки на всяка моя дума. Аз дори още не съм влязал. Клип го правя специално за жена ми. За дет седи вкъщи, на дупета с климатика, на 30 ще му изкара буталата, те на 13-тия турски А той мръзне навън. Това всека цигари и пи 2 литра турско кафе. А аз тук на минус 11 градуса, на 11 етаж, на 31 км вятър на часа е. Ау! Умирам, пащам бронхит по лимоня, кашицата ме боли, кръвното ми припада. Окей, знаеш кой става, бе? Този клип го правя специално за... Дано жена му е видяла това видео. И гледа да си увеличи консумативите двойно. Радвай се, че седи у вас. Аха! Това няма как да бъде сигурен никога. Пак ядеш. Когато ми кажеш, че пак ям. Я се ядосай. Няма да ядеш, за Милка ти пак ядеш. Пак ядеш. Баничката захапала. Хапвай, то още е студено. Която се римува с каймак. Да я кажа ли? Казвай. Мляко. Боже господи! се римува с Тази жена сигурна ли е, че знае какво е Рима? Учителки по английски език на екскурзия в Лондон. Извинявайте хора, има реклама, само да зачакаме. Има реклама на Brawl Stars, очаквайте и скоро и на Brawl Stars Учителки по видео. английски език на екскурзия в Лондон. Много добре тук. Такова, ма, хайде да ходим да търсим тойлет. О, не. Ще вземе да се лост някъде. After that, какво ще правим? Ма какъв лост, ма? Той... Еми добре хора, това са от видеото. Ако ви е харесало, праснете по един мощен лайк и се абонирайте за канала. И от мен, чао!